Приемаме, че ние сме се регистрирали преди и това е валидно. Когато имаме предварителна регистрация, ние имаме валиден юзер с валидна парола. И какво правим? Плюсчето ни е валиден имейл, плюсчето в парола ни е валидна парола, т.е. тези, които сме се регистрирали. Плюс. Следващото какво ще ни е? Минус. Т.е. въвеждаме грешен имейл и грешна парола. Следващото, което правим плюс, минус. И следващото, което правим е минус, плюс. Следващото, което правим е 0. Приемаме, че това са ни празните поленца. 0 плюс 0, минус 0 минус. И какво ще направим сега? Взимаме първия случай, ето този, който ни е плюс. И натискаме Sign In и се включваме. Вече виждаме студентите, тук съответно записваме имената на хората, кога е възрастта, която и събмитваме. Ние няма да минаваме през целия процес. Натискаме Logout и сега ще направим един много важен кейс. Обикновено, когато хората при мен идват на интервю и аз ги питам, добре, ако трябва да изтестваме една регистрационна форма или една логин форма и имаш буквално една минута, за да кажеш дали това нещо работи или не, кои са тест кейсовете, които това се наричат тестови сценарии, които правим. Ето това плюсчето е един сценарий. Второто е втори сценарий. И тези сценарии се наричат тестови кейсове. И аз казвам кои са най-важните сценарии, които съответно човек трябва да изпълни. Имаш една минутка. Под минутка даже трябва да кажеш бързо това нещо работи или не работи. Кои са първите сценарии, които ще направиш. И хората почват. Първо ще се регистрирам. Ще регистрирам, ще се логна, ще видя, че мога да се логвам. Викам, добре. И след това почват. Плюс, минус, плюс, почват да ги въртят. Обикновено, както знаете, когато трябва да се логнете някъде, имейла и паролата, те са ви задължителни полета. Т.е. и двете трябва да са попълнени правилно, за да може да влезнете. И вие, за да проверите тези задължителни полета, другия ви много важен кейс е ето този, който ви е 0. Той е с празно, за да видите дали валидацията ви работи. И как се прави това? 0 и натискаме Sign In бутона. Виждате ли? И веднага ни излизат полета, че това е задължително поле и това е задължително поле. По този начин ние проверяваме дали въобще имаме валидация. Така че да помнете, плюс и празно, това са ви задължителните сценарии, които трябва да изпълните. След това вече може да си играете с комбинациите. Да приемеме, че въведем някакъв имейл, който не сме се регистрирали с него. Само секунда. Така. ABV. И въведем вярната парола. Така. И натискаме Sign In. И какво се случва? Излиза съобщение, което казва Authentication failed, please try again. Ще ви го покажа пак. Това е с цел, ако примерно така наречените автоматичен brute force или се опитват да се хакне акаунта на някой човек, съответно е машината да не знае дали всъщност имейла или паролата е грешна. Това, което в някои сайтове го правят по този начин, и сега отново ще се върнем на бизнес аналиста. Бизнес аналиста казва дали трябва да излиза общо съобщение или за всяко едно поленце да излиза имейла ви е грешен или паролата ви е грешна. В някои сайтове съответно клиентите искат да се специфицира, примерно ако сайта е за по-възрастни хора, не е обвързан с финанси, рисковете са по-малки и така нататък, това нещо да се изписва. Така че бизнес аналиста обикновено уточнява това с клиента. Сега ако слезнем надолу и отидем на създаване на акаунт, сега няма да създаваме акаунт, да не губим време, но идеята е същата. Въвеждаме първо име, второ име, имейл, телефонен номер, парола, confirm password, preferred school, където искаме и така нататък. Ще минем втория случай, който е 00, който ни е най-важен. И какво виждаме? Виждаме, че са ни required полетата и отново first name полето не ни е отцветено. И тогава ние можем да кажем, че имаме генерален бъг, който е при формите. Първите полета не ни се маркират в червено. Първите, както си спомняте, тук ако изтриеме,
отново не се оцветява първото. И съм сигурна, че ако влезнем в сайта и тръгнем да попълваме някоя друга форма, тогава ще видим, че пак първото поле. Това е така наречения генерален проблем и когато ние логваме бък, съответно казваме, че при формите в сайта можем да изредим кои за пример. Съответно, при невъвеждане на информация в двете полета, първото не ни се оцветява в червено. За да научиш повече за QA професията, последвай ме!